Следващия бюджет на Европейския съюз трябва да бъде по-голям от досегашното си ниво, което е 1% от брутния вътрешен продукт, заради загубите, които общността ще понесе финансово от напускането на Великобритания. Мнението е на председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, който представи на конференция вижданията си за следващия бюджет на Европейския съюз в 7-годишна рамка, която започва от 2021 година. Според Юнкер, необходимостта от повече пари се засилва от нарастващите нужди за сектори като отбрана, сигурност, миграция, климатични промени, кохезия и земеделие. Затова в следващият многогодишен бюджет може да се заложи 1,1% след 2020 година. В момента бюджета възлиза на около 963 милиона евро. Европейският комисар по бюджет и човешки ресурси Гюнтер Йотингер хвърли повече светлина върху финансовите загуби, които се очакват след Брекзит. Ние ще имаме дупка в бюджета след напускането на Великобритания. Въпросът беше обсъден с преговарящия Мишел Барние. Очакванията ни са за загуби от около 12-13 милиарда евро годишно. Мнението на Жан-Клод Юнкер е, че както са нужни промени и модернизации в някои европейски политики, така са необходими повече пари в бюджета на общността, за да се финансират области от взаимен интерес за страните членки.